Abel, viu? Ah, que roupa, tá, que roupa. Thank you.
خاف كاس قلبي ما Thank you.
Bravo!
Nico! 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 Alors, Christelle! Nico, je suis pas Ай, ай, ай! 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 Ай, ай,
Пускай! Там! Ти! А, да, Ришка, ще рада, тане! Влади, сега влизаш, Влади, Ришка! Това помага на Петю! Идва! Тане, тесто! Браво, Влади! Шут! Браво! Браво, е! Браво, Аска! Е, уперех, имаш уперех! Пусте! Арва! Добре, трима сте, трима сте! Не му се литкай! Браво, животно, браво! Гебе! Сам, сам! Добре, сте свърли! Пас! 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 Браво, сте! Едно, сене! Нищо, нищо, нищо! Ай! Ай, ране, тъшак се правим, ай! Виж как ти играеш, човек! Искай, Влади! Отвори му! Шести номер! Шести номер! До, окей! Без плана! Нищо! Нищо не съди, казвам това! Чакай, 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 чакай! Браво, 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 браво
националите във врата. Остава още вече! Айде, Ватка! Чакай, говори, чакай, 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 чакай! Тръгвай, тръгвай! Браво, папче, сам! Браво! Чисто, чисто! Чисто, чета! Браво, сам, сам, сам! Браво, браво, Жоре! Нема прогноз, сам! Браво, браво, оттам ти иде! Ляво и бъди! Сам, сам, Мило! Няма родни! Без сърце, без сърце! Добре, браво! Сам, Петьо! Путай, путай! Ебе, дома те отваря, че скочи! Браво! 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 Дай би го вало! Ударяме! Браво, пена, пас! Браво, браво, браво! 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 Давай, давай!
pena, pena. Vrši centru. Hajde, hajde, hajde. Jo, čuška. Bravo, bravo. Jare. Bravo, ve Žorkove. Ej, ajde. Karton. Hajde. Дай, лето да твори се. Любов, Топлич, Любов. Почвам. Дясно тръгва, дясно тръгва. Точка. Сам, не, не, сам. Сам. Аз Е, дясно са двама. Променете ме! Трени се, трени се. Има един. Браво, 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 Давай, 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 давай,
Pera! No! Sam si ga. Ljubo, kad ti izmuli kamera. Kupinka! Ajde, pobedo, mora, vete, dobro, dobro. Ajde, pa čore put kazali, već jo!
Ajde. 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 Чакай, ще стане беля, ще стане гол там. Чето ма си жели играл? Не, не. Ще нарушение на преда. Айде, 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 Бърни, бърни, бърни! Ja, smrti! Brzo!
Ajde, vratare, igraj. Pak, pak, bravo, Petio! Treći. Bravo, Dani. Petio, šut, Petio. Bravo, bravo. Ne pravi. Točka. Dobre. Hvala, ida, ida. Naravno, nisam tam, žuro. Šedva, brat, dobro. Dari, Niki.
Мари Домино спица един на един в редовното време. Започва да спи. Прешот на намеса на вратаря. На Пломари. Резултатът е 2 на 2 след доспите. Втора доспа за Пломари. Решено е напред, не се разрешено напред. Ти се тук не можеш да направи, Никъде не можеш да направи. 3 на 3. Последна доспа за Пломари Юнайтед. При реализиране Пломари ще са в четвърти кръг. Пломари Юнайтед се класираха със следващия кръг. Много хубаво. Ай! Честита победа! Ай, момци! Честита! Ай! Ти да гледаш матча! Не, не, да. То свърши, да, майко.